Внимание, родители! Препоръчителен контрол. Тази вечер цената на истината ще видите история, за която България ще говори месеци наред. 38-годишният бизнесмен Роберт Симеонов ще признае сензационни тайни. Вярно ли е, че поп-фолк певицата Емануела е била бременна от теб и е направила аборт? Робърт няма да се поколебае, да рискува бъдещето на брака си, за да грабне 200 000 лева. Някога страхувал ли си се, че съпругата ти Малина може да те убие? А истината със сигурност ще нарани много хора. Обичаш ли съпругата си Малина повече от майка си Маргарита? Не пропускайте шоуто, което свекърва и снаха ще воюват за любовта на един мъж. Цената на истината започва сега. Тази вечер единственото, което разделя участника от спечелването на 200 000 лева, са 21 въпроса и способността му да отговаря на всеки един от тези въпроси с истината, цялата истина и нищо друго, освен истината. Останал ли е поне един честен човек в България? Предстои ни да разберем каква е цената на истината. Защото тази вечер всеки един от участниците ни се подложи на изследване с детектор на лъжата. Те не знаят резултатите от своя тест. Ако преценят, че не са били достатъчно искрени пред детектора, тази вечер тук в студиото ще могат да променят отговорите си. Най-важното обаче е да казват само и единствено истината. Нека сега да видим кой е днешният ни участник. Роберт Симеонов е 38 годишен бизнесмен от София. Женен е за втори път и има две дъщери. Определя се като притеснителен и емоционален човек. На теста с детектор на лъжата, Роберт отговори на 50 въпроса. 21 от тях бяха избрани за участието на тази вечер. Роберт Симеонов, време е да разберем каква е цената на истината за теб. Здравей, Роби. Добре дошъл. Здравей. Настани се удобно. Готов ли си да кажеш истината пред цяла България? Да. Добре. Въпросите ни са разделени на 6 нива. Колкото по-нагоре се качваш, толкова повече пари можеш да спечелиш. Освен това, можеш да решиш да се откажеш във всеки един момент по време на шоуто. Ако се откажеш, печелиш сумата, до която вече си стигнал. Освен че трябва да ми кажеш цялата истина на мен и на цяла България, трябва да я кажеш и пред своите най-близки хора, които са тук в студиото, за да те подкрепят. Нека да видим кои са те. Моля ви да се представите. Добър вечер. Аз съм Петър, брат на участника. Аз съм Маргарита, майка на участник. Георги. И Роберт ми е втори баща. Добре. Аз съм Меги, съм съпруга на Роби. Добре, ще ви разкажа с какво, кога и как можете да му помогнете малко по-нататък в шоуто. Роби, започваме с първо ниво. В това първо ниво има 6 въпроса, отговаряш ми искрено и печелиш 2500 лева. Роби, какво да кажем на зрителите за теб? Участвал си във въоръжен грабеж, имал си публичен дом и си давал момичета на полицаите като подкуп. Това е най-интересното в кратце, много бързо. Но според мен има още много други интересни неща. Тук, в студиото, видяхме твоята съпруга Малина, която са твоите най-близки хора. Аз поне знам колко усилия ни костваше това, че тя е тук. От колко години сте заедно? 19 години. 19 години. Това си е почти един цял живот. Малина, кое е главното нещо, което ви държи заедно? Много неща ни държат заедно. Според мен ние все още се обичаме. И това, че имаме много силна с него физическа връзка. Дори сексуално много силна връзка. Секс е нещото, което е номер едно. Секс е нещо, което е номер едно и ние сякаш ние всеки път, ние за първи път. Супер. Въпрос номер едно.
Вярно ли е, че с Малина си открил си като ерогенна зона? Вие ме почнахте на... Това е за добре дошъл. Да. Вашият отговор е... истина. Това беше за въвеждане в темата. От 1 до 10, на колко оценяваш уменията на Роби в секс? На 10 плюс. На 10 плюс? Да. И само да кажа, това за няма такива предмети, работи, грубости, само така пипания. Абе, ти си гузен, не гонен, бяга. Никой не те е питал изобщо, ти да си уточниш. Абе, важно си е. Добре, окей, как ще ме прецениш? Навънка. Добре, тогава да видим въпрос номер 2. Въпрос номер 2. Вярно ли е, че съпругата ти Малина често те нарича гей? Да. Вашият отговор е... истина. Първите два въпроса разбираме, че всичко ви е окей и човек може да ви завиди. Абсолютно. Вие сте идеална двойка. Желавам го на всички. Нещата са наред. Роби, кажи ми трите най-хубави качества според теб, които Малина притежава. Тя е един голям оптимист, което е много хубаво в днешното трудно време. Добра майка е. И... и е Малина. И е Малина. Добре. На мен ми е интересно след тези три твои обяснения да видим как се връзва с следващия ни въпрос. Ето го и него. Въпрос номер 3. Смяташ ли, че съпругата ти Малина има психически отклонения? Вашият отговор е... истина. Маргарита, вие смятате ли, че това е истина? Смятате ли, че снаха ви има психически отклонения? Да. Не знам дали усещате, обаче въпросите започват стават по-горещи и по-горещи. Имам още приготвено. Време е да ви обясня за какво служи това чудо там пред вас. Преди той да ми е казал да или не на зададен от мен въпрос, може да натиснете бутона, той елиминира въпроса и този въпрос ще бъде сменен с друг. Имате право да го използвате един единствен път в предаването, без това да е 21-я последен въпрос. Минаваме нататък. Въпрос номер 4. Вярно ли е, че съпругата ти Малина те удря? Как си го подкрал? Да. Вашият отговор е... истина. Аз да ти кажа, в случая даже не искам да питам Малина, по-скоро майка ти. Маргарита, вие знаете ли за такова нещо? Знаете ли, че снаха ви удря сина ви? Не. Не. Никога не ви е казвал? Да. Да, а защитата срещу подобно нещо каква е? Ответна реакция. Смятате ли, че е възможно Робърт да е пребивал вашата снаха? Ами споделил ми е, че веднъж е удрил. Разказа ли ви подробности за това или не?
Не, просто ви е казал, че е удрил. Добре. Въпрос номер 5. Вярно ли е, че си ударил съпругата си Малина толкова силно, че тя е припаднала? Да. Вашият отговор е... истина. Георги, ти знаел ли си за това, че Робърт е пребивал до припадък майка ти? Да. Водил ли си разговор с Робърт на тази тема? Не. Не си посмял ли? И от една страна, да. Под страх ли? Не, не от страх ми... от това, че след като го направил, това няма се върне и дори да се говори, то няма се промени. Роби, защо го направи все пак? Имаше ли сериозна причина? Ние сме с много различни характери и както котката и кучето не се разбират, така и тя като аз си кажа нещо, тя разбира друго, аз тя като ми каже, аз разбирам друго. От дума на дума, просто... много агресия строеше от нея, от мене и ударих един шамар, при което действително тя припадна. Най-лошото беше, че детето беше там, при което аз тогава няма да забравя, че тя изпадна в ужас. И от тогава, това са около 10 години, никога не съм си помислил да я удара. Подкастниките, които правих на цената на истината, установих, че в повечето български семейства положението, знаеш какво е? Бой, секс и сръбска музика. Еми. Ти между другото, каква музика слушаш? Ми аз в интерес на истината слушам, пример, аз тук може би е момента да кажа, че съм наполовина сърбин, наполовина българин. И ми е в кръвта тая музика. Но пък обичам и хаос, техно, обичам всякаква музика, която не ме дразни. А българския поп-фолк обичаш ли го? Ми, българския поп-фолк го обичам. Добре. Сега ще видим колко. Въпрос номер 6. Вярно ли е, че поп-фолк певицата Емануела е била твоя любовница? Някога страхувал ли си се, че съпругата ти Малина може да те убие? Ненавиждаш ли съпругата си Малина, защото е прогонила дъщеря ти Мелани от дома ви? Вярно ли е, че съпругата ти Малина те убеждава, че не ти, а кръстника ти е биологичен баща на първата ти дъщеря Мелани? Убеден ли си, че си биологичен баща на дъщеря си Мелани? До сега в цената на истината. Смяташ ли, че съпругата ти Малина има психически отклонения? Да. Прекаляваш просто. Вярно ли е, че съпругата ти Малина те удря? Да. Вярно ли е, че си ударил съпругата си Малина толкова силно, че тя е припаднала? Да. Въпрос номер 6. Вярно ли е, че поп-фолк певицата Емануела е била твоя любовница? Да. Вашият отговор е... истина. Казах ти, че разберем колко обичаш поп-фолка. Явно доста. Кога стана това?
Беше ли женен вече за Малина? Това ми е въпросът. Да, бях женен за Малина преди около 3 години. Малина, знаеш ли, че мъжът ти изневерява с поп-фолк певицата Емануела? Значи, това стана преди 4 години. И тази Емануела я взехме да пее в нашата кръчма. В интерес на истината тя изобщо не може да пее. Тогава Румина и пригласяше. Румина има страхотен глас, между другото. И така се завъртяха нещата. Роби е от хората, които обича да се оплаква на жени. Оплакал се и тогава и на нея. И докато аз съм си седяла вкъщи и съм си гледала децата, той съответно си оставал докъсно с Емануела в нашата кръчма и от дума на дума, след това ми казаха сервитьорки, бармани и така нататък. Колко смяташ, че тази тяхна авантюра се е разраснала? Или е било просто някакъв флирт? Ами, значи Роберт има едно момиче от първият брак, казва се Мелани. Мелани беше дошла при мен и ми каза, че Роберт е излизал с нея, с Емануела. Емануела си е водила нейното дете, малкото момченце, и непрекъснато била разпитвала Роби колко ни е бил голям апартамента, от колко стаи бил. Явно си е правила такива някакви тънки сметки да се измести. Точно така, в София. Така че явно нейните сметки са били много по-големи, отколкото съм си мислила. Ясно. Въпрос номер 7. Вярно ли е, че поп-фолк певицата Емануела е била бременна от теб и е направила аборт? Да. Вашият отговор е истина. От сегашния етап на живота си съжаляваш ли, че си е накарал да направи аборт? Може би съжалявам малко, защото нямаше да чуя много неща, които чух през това време. Просто с нея така е. Щеше да смениш съпругата си, Малина, с Емануела? Ми, не знам как щеха да се развият нещата. Говориме само за това решение. Не говориме за връзката и за тези неща. Спомнеш ли си, че по време на теста с полиграфа имаше следния въпрос? Ако можеш да върнеш времето назад, би ли накарал отново Емануела да направи аборт? Помниш ли, че имаше такъв? Имаше такъв въпрос. Да. А помниш ли ти какво отговори? По принцип помна какво отговорих, да. Какво беше? Отговора беше не. Че не би я накарал? По принцип да. Малина, знаеш ли за всичко това? Разбрах, че докъде си знаела за връзката, знаеш ли конкретно за тази случка, за аборта? Ами аз научих от самата Емануела, тя ми изпрати един SMS, в който ми написа, че ето, аз в момента съм била печелила, той бил избрал мен, сега трябва да бъда много доволна, защото той бил накарал да направи аборт и така нататък. Аз лично не съм много сигурна в това нещо, че тя е била бременна от моя съпруг. Тук има една много важна подробност, извинявам се, да, че ви прекъсвам. По времето, по което Емануела ми каза, че е бременна, някъде след около една седмица, моята съпруга, без да е наясно с тези неща, ми каза също, че е бременна. Това е много важно. Така. При което в момента, в който тя ми каза, че е бременна, в този момент просто Емануела нямаше никакъв шанс повече. Просто да се съревновава с нея. Защото просто вътрешното ми аз и цялото ми съзнание ми каза, че трябва да си избера жена си пред нея. Малина, ти роди ли това дете? Не. Няма смисъл. Защо? Защо да няма смисъл? И тогава нищо не си знам. Защото няма смисъл. Няма значение. Не може си татко на 3 жени с 5 деца и така нататък. Смяташ ли сега, като се върнеш назад във времето, че си направила аборта заради това, че и Емануела е била бременна? Абсолютно. Значи аз съм преглъщала негови изневяри страшно много. До такава степен, до която една
по-слаба емоционална жена, така не би го понесла, но аз понесла малко по-силен характер. И така доста неща съм преглъщала с годините. Ти изневеряваш ли му? Не, не му изневерявам.